Нека да си поговорим за разликата между истинско и фалшиво Пало Санто или такова, което не е придобито по етичен начин. За да бъде Пало Сантото, което си купувате висококачествено, със силен и наситен и дълготраен аромат и разбира се етично подбрано, би следвало да бъде следван естественият цикъл за придобиване на дървото. Какво означава това? Най-просто казано, когато дървото изсъхне, клоните паднат, е редно да се изчакат да изсъхнат по естествен начин на земята, след това се взимат, режат се, цепят се и по този начин стига по адекватен начин при вас. В действителност обаче нещата не стоят точно по този начин. Дървета се секат и стигат при вас от една страна по неетичен начин и от друга страна купувате нискокачествен продукт, който как може да различите. Тази пръчица Пало Санто може да намерите във всеки втори биомагазин или в някой йога студия. Както виждате, цветът е доста светъл и няма различни нишки по-тъмни, т.е. цветът е един и същ. Вижте сега разликата с едно дърво, което е подбрано по етичен начин, т.е. изчакане естествения цикъл на дървото да приключи и съответно виждате как има кафяви нишки навсякъде. Един от сигналите е, че дървчето е подбрано по етичен начин и може да видите разликата между тази пръчица и тази. Тоест вижте как самият цвят на тази е доста по-тъмен.